Аз си избрах тази професия, защото обичам да творя и да създавам свои модели. Здравейте! Аз съм Лили. Аз Таня. Ние сме ученици от професионална гимназия Христо Ботев. Записах се в паралелката готвач, защото обичам да виждам удовлетворението, когато хората опитват моята храна. Професията готвач има голяма реализация, защото хората винаги ще се хранят, а добрите готвачи винаги ще бъдем търсени. Аз избрах професията, защото за мен готвенето не е само задължение, а е страст. Ние